Смяната дневна и нощна, ритъма, лириката ми и римата ми много мощна, обладаваща, болна, много разрушаваща, тиха, монотонна, но безспорно студена и освежаща, като моя вокал. Да, много не съм спал, пак около гробище съм се скитал, обикалял, просто души събирал, бил колекционирал, телата бил горял, никога среда след себе си не бе оставял, само през нощта се бе появял, живо, но умрял, не спал, не ял, без никого до себе си, но пак оцелял, без значение до какви неща опрял. Той сили не събрал, прогресирал, докато деградирал, леници изтезавал, изпреварвал, без се състезавал и е побеждавал. В нощта симфония създавал, грехове купува, препродавал, дотук натрупал, лутал, се огубил се, ама до сега никога не се е загуби. Всеки, който го е видял, на промяната му се очудил лека, белязаният ми вид, да. От римата му обаче ще бъдеш разбит, лирически, физически, игра си с тебе садистически, под веществата синтетически. Тук свършва моят текст и твоето семейство ще е next.